birthday mixtape! Парти в Mixtape 5 е това, което си тръгвам трезвен от него. Да танцувам ли? Не бе, Добриоза беше най-яко. А тук лоши партията има ли бе ваш? Най-готиното парти последно време беше Гуча, Гуча Меднес, жестока история, цигани, свирещи. И... Тръбачите разцепиха. Медбол, мега силно. Паркой Древ, мега силно. Готиното е, че тук стана един дом на хардкора и всеки един хардкор на мене винаги ми е на сърцето и аз винаги съм. Късмет така, че сме имали лоши партията за толкова време и това най-яко. Няма друг клуб, който да е толкова добре пред бар, колкото и зад бар. Ще го сложим, да? Ще кажа на лелята отзад, дето бачка, да сложи една от вежки мета и деца ли казва? You know me, mix the confit, nice of the thing, know me. Deliveries for the boss, them supreme, know me. In my pocket, me bring money, but bring them Babylon, the back of car, we do the right thing. Mixtape, no time for no mistake. Rhymes them flow, just like a leg. Whoa, yes sir, you know. Woo! Just to understand them mixtape vibe, yo! Добър вечер! Браво, седи за mixtape! Чувстваме се много добре. Много време работихме, за да се случи това събитие. Плуваме от около 3 години. Значи отварянето беше супер. Да, първото ни парти. Първият рожден ден беше невероятен. Отварянето на микстейп преди 3 години. Много ми е на сърце двойната дата на Добиоза колектив. На мен специално. И на мен. Вторият ни рожден ден. Абе имаше много емоции. А Dubbing Incorporation? Dubbing Incorporation също беше много яко. А, първата джая куба с Уикеда и Кючек. Back to the Unity 3. 1000 човека на вход, лично затворих вратата. Концерта за промоцията на албума на Пик беше невероятен. Благодаря на всички, които идвате тук редовно в клуба и тези, които те първа ще идвате. И се забавляйте, слушайте музика. Това е. Концерта на Exodus, Dead Fest, който беше съвсем наскоро. А какво ще пожелаеш на Радо, Хиро и Петя? Реално не знам какво бих им пожелал, това е много интересно. Да са си и така, както са си сега. Да не се фермай.